Здравейте, приятели! Здравейте, приятели! Отново сте с моя travel канал. Радвам се, че отново гледате моя видео. Всъщност, реших, че ще кача още едно видео от поредицата с летни преживявания и видеа. Надявам се, нямате нищо против, защото може би някой от вас ще каже, то, ма то лято свърши, що чак сега. Еми, защото канала ми не стартира тогава, когато исках да стартира, поради ред причини, които няма да изброявам сега. Просто реших, че все пак искам да споделя с вас всички тези преживявания, местата, на които съм била, нещата, които съм заснела, надявайки се и вие да се забавлявате с всичко това. Така че ще се радвам да продължите да гледате това видео. Thank you.
не изпише